Ами, аз смятам, че моят отбор продължава се държи достойно. Смятам, че сме достоен противник за всеки един от грандовете, което означава, че ние много ги уважаваме, подхождаме по най-подходящия начин срещу тях. Дори на моменти това да не изглежда толкова красиво, но въпреки всичко мога да отворя една скоба, че днес моят отбор така се умя да направи някои хубави контратаки и дори пропусна в края на матча да го спечели. Радвам се, че моят отбор има дух, защото без това нещо, без тая душа, която има отбора, е много трудно да се работи. Особено ако футболисти са потиснати от нещо. Ние показахме, че в крайна сметка имаме някои трудности, защото ни липсва един човек в момента около нас, но отбора е с душа и с сърце, прави всичко за себе си, за своя президент и за миньор Перник, за което ги поздравявам всичките. Благодаря ви, господин Велков. Колеги, имате ли въпроси? Ами, играхме по-затворено, както обикновено. Аз смятам, че във футбола не трябва да измисляш нещо ново, особено ако не можеш и не си 100% убеден, че можеш да го правиш. Разбира се, че този път бях дал повече свобода за хората, които трябваше да контратакуват. Смятам, че се получиха на моменти доста добри неща. Смятам, че си личеше смелостта, по-голямата смелост, с която се тръгваше в атака, когато това беше възможно. И разбира се, за коли път казвам, че когато сме затворени нещата, не ми харесват чак толкова много, но в крайна сметка правиме това, което можеме, а се опитваме да надградиме и тези неща, които притежаваме, за да почнем да изглеждаме като един отбор, който може да играе еднакво добре и в двете фази. Така че едва ли ЦСКА са очаквали да ги атакуваме постоянно, но смятам, че поведението ни беше достойно и нестрахливо. Абсолютно съжалявам. Значи смисъла на цялото това нещо, дори когато се надиграваш с един отбор, защото е трудно да надиграеш ЦСКА, просто трябва да го подложиш на някои дребни неща, от които трябва да се възползваш. Съжалението остава, че не можахме да отбележим в края, но пък удовлетворението, че така имам такъв отбор, остава в мене. Да, бяха поизморени, но то е нормално. Нормално е, макар че това е секунда концентрация специално за този пас или за това отиграване, не трябваше огромни физически сили да имаш, но това са грешките, които даже по някой път не трябва да се обясняват, защото стават. Просто не се получи в последния момент паса, който ни беше толкова необходим. Не. Нашата позиция е, че ние не можем да коментираме нещата, заради които се случва това нещо, но много добре си познаваме президента и всичко това, което така се излива по негов адрес, абсолютно някаква друга игра, която е непозната за нас. Така че ние не можем да коментираме и да взимаме отношение по това нещо. Само може да кажем, че този човек в момента ни липсва. Той е направил така, че да знаем, че е с нас и в крайна сметка иска от нас да играем честно и да се гордее с нас. Смятам, че го постигам. Срещам се с отбор? Не. Бихте ли бил покан от ЦСКА? Не, аз имам договор тук. Не, в момента няма да получа такава покана, бъдете сигурни.